И изжаме лаги толкова много. И здравейте хора, днеска почнахме нова поредица. Дано да не печи, вече тук що го създадох този свят и вече съм измислил къде да ми бъде къщата. И тук ще го направя с тъпалца, там ще такавам отгоре къщата и пак като предните клипове тук ще го градя. Но сега трябва да съберем дърво. Таман. What the? Кой кокойно дърво там бе? Идеално, дърва няма мина така. Идеално, овца. Че да се правя сайз бутона на голям се го направя. Така е по-удобно. Така. Сега. Нека да посъберем дърво и новата поредица мисля да се казва... не знам, ще го измисля. После. Сега ми е времето. После ще го измислиме. Сега да се залагаме за работа. Има че този сервер ще стане наистина много хубав. Зависи ако не го изтривам. Което аз няма да го направя отново. Ще се постарая поне да не го правя отново. Кога минаха 2 минути, бе? Не бързо, бе. Чно бързо минало и време. Сега ми трябва първо дърво. Което е най-важното. Аз докато гледах клипове, за първи път разбрах, че има книга енчантната Мендик. Тя се намира от селените там. Колко е мерал да изискваш и една книга Мендик. За първи път чувам такъв вид книга. Какво чувам? Кокошка. Какво чувам? Кокошка. Кошке! Айде! Издъхвай. Гъдс. Тати само... Цветите се спална. Вау. Все пак... 15... Ти откъде да започне? Нека от е тук. Тяни. За че стане точно. Така мисля. Много да стане. Да играя само когато ще снимам. Хочу ме сърби уход.
Така ми е по-лесно с бензина, защото те просто поглеждам настрани и бам, знам колко часа. И тук ще направя идеално. Точно. Да. И тук ще има едни стъпалца, после ще го измисля. Ох. Нещо да се спална. О, шугър. Не, сега тук да се ще шугър. Защо лагите? Сигурно е бензина. Не ми пречи много. Все още не ми пречи. Тук едни стълбички. Сега ще го спре, сега ще се върне. И върнах се. Сега продължа да счупа дървото. Чува се един странен звук. Тън, тън. За да го направят светло. Как става нож? Бягай, бягай, бягай. Ще се спална. Съм една овца. Хангър. Тръгък с глад. Еми, аз ще ги сега. Пък ще ги пусна отново. Сега да закуя няколко дърва. Охо, има едни дърва там. Много готин лоуд. Това само че 100 години да намеря идеалния лоуд. Пъто, точно като съм почнал да снимам и айде. Бам! Идеалния лоуд. И трепетак. Бах ти кефа.
после да чука пак понеделник. Сега ще свърши годината. И както в предният епизод да го направя, там да го обградя и отгоре такива с портички да го правя. Тук ще се бъда после дърти и после ще го поправя. Те. Нека се давим тук. Не. Сега бе. Те. То нямам кой да говоря. Мисля да го пазвам, като съберем дърва. Защото те само губа време. Още малко има. Ще ми готина къща. Аз ще го паузна, докато правя тук листата и ще се видим след малко. Хора, върнахме се, направихме доколкото можах къщата, но почна да вали. Тоя тъбдъж и ми провали всичко. Чак да продължа, но не ми е удобно да работя. Да, чувам лак. И това ще бъде от мен. И чао.